Софтуер за електронно определяне на обема на добитата дървесина ще заработи през следващата година. Това е утвърдил в доклад заместник-министърът на земеделието и храните Георги Костов. Тази мярка на Агенцията по горите се прави с цел да се спре незаконното придобиване на дървесина. Когато наш горски служител или служител, който ще спедира, отива на обекта, заснема натовареното превозно средство с дървесина, докато попълва другите данни, софтуера изчислява обема на дървесината и го нанася автоматично в превозния билет. Примерно, че някой реши, да, умишлено, вместо 10 кубика дървесина, да напише 9 или 8. При този случай това вече отпада тотално. Всъщност и обратното, ако някой реши да злоупотреби срещу клиентите, да им продаде 10 кубика, пък да пише 12, също няма да му остане. Така че това е нашата идея.